Здравей на Евгений, шампион на България с 2003 на ЦСКА. Евгений, Да. как е? Добре дошъл. Добре, сме харесвали тази голяма държава, сме всички тук добре, харесва, много си години сме играх тук. Добър турнир, всичко са добре, всичко радвам да дойде пак до тук, си виждам хора, които сме играем футбол и така нататък сме играем по-добре. Как е отбора? Моят отбор сега от Тираспол, Молдова. Те сме любители, некога беше играх в футбол, сега сме играем тук. Има добри колективи, които си играят тук, доста интересно. Има голям интерес в този турнир и не първа година сме играем в този турнир и така нататък. Искам да влезем в група, да повече видим какво стане после. Какви са целите на отбора? Искаме да дойдем по-далече, сме смисъл, не искам да заглядвам напред, искам да видя как стане, само важно сме играем тук в футбол, получавам удоволствие, виждам хора, разговарям и всичко наред. Как и да направиш крачката от големият към малкия терен? Преди аз съм доста старен, повече не искам да движа доста добре и така нататък, искам по-бавно се движа и така, но аз съм нещо не играю тук като треньор и така нататък подсказвам колектива, които се могат да някакви работи, грешки, които се направят и така нататък сме движаме, работиме, доста интересно. Пожелавам успех и лек мач. Мерси.